Какви ресурси и стратегии има изкуството да въздейства като плацебо? Това е въпросът. И всъщност в този проект и на мен ми е любопитно как ще бъде интерпретирано. Аз подхождам в позитивната посока. Плацебо ефектът е оздравителен. Той предполага доверие, предполага авторитет, предполага положително очакване, положителна нагласа, предполага помощ, предполага така, устойчивост. Плацебо ефектът е оздравителен автосугестивен процес. И изкуството би могло, ако решим от такава гледна точка да го интерпретираме, би могло да бъде и такова. Тази тема е провокация. И има много прочити. Както виждаме и авторите в проекта по различен начин я интерпретират. Не само пластически, а и чисто концептуално. Всеки един от тях си е подготвил собствена концепция за проекта. Има доста и сюрреализъм в така, интерпретацията. Има възможност и природа дори да се възприема като такъв повод за плацебо ефект. Има възможност да се обръщат ролите, както примерно природа Дичева, с тези пространствени композиции с балоните и винкелите. Има възможност да се въздейства чрез монументален образ, както е при Радоил Серафимов. В графиката пък е изключително интересно, защото в този доста консервативен вид изкуство, който е подчинен така или иначе на технологичния процес, образа въздейства точно по този начин. Там винаги има един момент на очакване от какво ще се получи при отпечатването, от този дълъг процес на обработка. И в крайна сметка нали, този визуален образ изненадва дори и автора в голяма степен, колкото и да знае какво прави. Скулптурата е също в този смисъл много, така да се каже, плацебо предразположена в посока на това какво се получава след, в крайна сметка, в завършения образ. Поканила съм автори, които така мисля, че импонират изцяло на тази нагласа за възприятие на изкуството с много широк диапазон от прочити, подсмисли, смисли и технологии. Ето, както всяка година поканя и фотограф, като едно голямо име, Мария Ценова, в тази годишното издание. Тя по нейн изключително фин, задълбочен, философски начин представя рекламния ефект на визуалния образ през плацебо ефекта. Така че се оказа, че е много широк, към което разбира се съм се и стремяла като куратор, много широка тема, много широка провокация, в никакъв случай не е тема, тя е просто един вид така психологически и творчески метод за провокиране. Работата на куратора, разбира се, е да подбере автори, на които разчита, ето още един плацебо ефект и в кураторската работа, разчита на това, че ще разработят, ще се провокират, ще разработят концепцията в тази посока, в която да се получи някакъв завършен вид проект. И това нали, е едно от важните неща на есенните изложби, че представя самостоятелни изложби в рамките на един общ проект, което е наистина много особен случай в художествения живот в България. И всъщност изложбите стоят и като индивидуални самостоятелни разработки, и като кореспонденция помежду си в един проект. И всъщност работата на куратора е да избере тези художници, с които му се играе тази игра на в случая плацебо ефект. В сравнение с предишните издания не мога да направя, защото те са толкова
лични, индивидуални като концепции, като подбор на автори и като интерпретация на темата, че няма база за сравнение помежду си. Миналогодишното издание се наричаше Огледало. Някакси вътрешната ми нагласа очевидно е била и сега също така го осъзнавам добре, че имаме в обществен план крещяща нужда от това да се огледаме в себе си през огледало, за да намерим липсващи опорни точки в днешното много, така, много разнебитено време. Ето, оказва се, че след една година пък ме провокира идеята за оздравителния ефект. Имаме също крещяща нужда от оздравителния ефект на изкуството, на културата, на цивилизационния подход към нещата. Ние сме длъжни да пазим памет за нещата, които ни крепят. И длъжни сме да създаваме опорни точки за бъдещи поколения. И длъжни сме да изчистваме колкото може повече шлаката от всички тези натрупвания в този контекст. И това ми е, така да се каже, вика. Говорим за памет и 50 години, преди 50 години е сложено началото на тези изложби. Да. Националните есени изложби се оказва, че са най-дълго просъществували така, форум за представяне на съвременно изкуство. Започват като алтернативно място извън столичните така, центрове. И на практика са минали през дворовите, експозиционните площи на Стария град десетки, стотици художници, които са били в някакъв важен ключов момент. Дали са възможност на много хора да покажат неща, които са били експериментални и важни за развитието им. По едно време бяха доста станали официозни, смени се начина, по който се организират, за да се върнат към така, началото, към идеята на това да бъдат алтернативно място, да бъдат свободно място, място на свободния дух, на експеримента, на задълбоченото мислене за изкуство, а не за комерциалното, както сега на нас пък ни се налага да се борим с този аспект на нашия социум. Есените изложби са място, в което не се, не се гледа търговската толкова страна на изкуството, колкото така, важния творчески момент. От 1967 година, която дава старта на изложбите, са изминали вече 50 години, в които в голяма степен липсва памет, защото липсват каталози, липсват лични архиви и екипа на националните есени изложби така полагаме голямо усилие да създадем един такъв масив от архиви в сайт на националните есени изложби с отзиви, фотоси, лични архиви, критика и така въобще да съберем всичко, което е правено и е резонирало в обществен план за есените изложби, за да остане това така за бъдеще. Иво Бистрички съм аз. Картините, които представям, са с едно общо заглавие, платформа. Иначе изобразяват едни спокойни морски пейзажи. да речем. Стремил съм се да излъчват някаква пустота, хармония. Може би и конкретно морския пейзаж е такъв, че тъй като имаме опростени структури, небе, море, тази му опростеност прави този пейзаж. Може да се намери в него хармония, чистота.
естествено, това, което съм добавил и това, което е заглавието на работата, платформа, е вече, как да кажа, присъствието. Присъствието, което всъщност няма. Тъй като тези архитектурни елементи не са конкретни. Те не са, по-скоро са мои обобщени образи, които всъщност вкарват в този хармоничен пейзаж някакъв човешки белег, който обаче за това казвам, че отсъствие, защото пак липсва, значи това е някаква следа, някакъв остатък от нещо. И вече това за мен беше интересно, надявам се зрителите да могат да го видят, да го усетят по-скоро. Защото живописта и изобщо изкуството като поетичен изказ за мен би трябвало да създава емоции, да създава чувства в зрителите. Това остава. Освен ако не искат, нали, да притежават конкретно произведение, но така или иначе повечето хора наблюдават само. И това, което ако може по някакъв начин да ги развълнува, това е важното. Тоест при вас плацебо ефектът е в емоция, създаване на... Ами плацебо, да, точно в това, че връщайки се пак на идеалния пейзаж на тази хармония, е, че всеки, може би не всеки, но човек си представя, винаги представите си, той в много от митологиите и в религиите, нали, има едно божествено, едно хармонично място, където всъщност душата търси някакъв покой. Нали. Общо заето това е този пейзаж. Или това чувство, нали, на някакъв покой, който и това, всъщност това чувство, да, искам да е плацебото към зрителя. Нали. Самото усещане от гледането на картините и на тези пейзажи да създаде, да го извади, нали, да стане то лекарство, то хапче всъщност. Отнемаме драмата. Отнемаме ежедневието, да, драмата. И така му даваме някаква наслада или някакво друго чувство, може да, нали, то при всеки човек е различно. Живописта е много финно нещо, или поне за мен, защото всъщност отношението, цветовото усещане, което художника се опитва да направи, е поезията или това, което с което той работи. И тук бих разказал един цитат от филм «Добрия Уилхартинг». Двамата герои, главни герои, разговарят. И героя на Мат Дейман, вундеркинд, който има страхотни познания за всичко, просто паметта му е брилянтна. А пък Роби Уилямс всъщност му казва, че той може да е виждал страшно много картини, но в интернет картините не са това, което, нали, той казва, аз съм виждал не си спомням, в Лувър определено произведение на живо и то ми е донесло, нали, много повече чувство, отколкото ти да познаваш всичко за това произведение. Тоест плацебо ефектът се осъществява при жив контакт. Да. Мисля, че само тогава може човек да се докосне истински. Нали? Въпреки, че света ни и реалността ни вече така доста се е променила и наистина вече разчитаме повече на машините и на усещането през машините, отколкото живия контакт. И помежду си, и към изкуството. Аз съм Ваня Гочелова.
Тази година съм дебют в национални есенни изложби. Представим 13 живописни платна, като те изобразяват пейзажи. Идеята ми за пейзажите в Плацебо, смятам, че природата е единствения обект, който заслужава да бъде допускан да рефлектира върху нас, защото ние сме едно напълно консуматорско общество, което е облъчвано постоянно с много информация, която често е излишна, която ни обременява и затруднява. Природата е, тя е един дар за нас. Затова смятам, че тя заслужава това внимание, което съм и отделила тази половин година. Работих специално по темата. Пейзажите са много контрастни, експресивни. Това е моя начин на работа. Обичам съм изключително твовистите, обичам силните контрасти. Работя предимно с масло върху платно. На места съм използвала също въглен. Човешката фигура изцяло липсва. Заложила съм изцяло на природата. Това, което тя ни внушава, това, което тя провокира в нас. Това е моя поглед към нея. Както всяко нещо, което ни се предлага, чисто визуално, смятам, че всеки го пречупва по някакъв начин през своето виждане. И такава виждам аз природата, през моето очи. Аз съм Зоран Мише и съм участник в тазгодишните есенни изложби с темата Плацебо. Като цяло представям една идея, графичен цикъл, един голям, разделен на под три цикъла, съзнанието, consciousness, това, което съзнанието, което съм доживял през годините, всичките неща, които са влияли негативно, позитивно върху моето чувство, моята психика, съзнанието, всичките негативни неща, от които съм се срамувал след това или пък съм се имал щастие, са преказани в този цикъл и подцикъли, който се комбинира на техника от най-вече глобово печатни офорт, тинта, суха игла, има и някаква заигравка, да речем, към мецотинтото, което не се използвали традиционални инструменти, някаква нов, да речем, подход към някои неща. Има малко, да речем, графиката е каширана върху дърво, което затова мога да кажа, че тази идея и тази концепция може би по-нататък да прерасне в някакво живописно, в скулптурно отношение. Зависи това всичкото от това, което как ще се настроим в бъдеще. Ние сме студио, което сме оформили в София. Аз още четирима колеги. Преди днес се казва студиото. Там сме събрали млади автори, любени в, да речем, първоначално в графичното изкуство, но то, както всеки човек еволюира, не означава, че трябва да се занимава само, нали, или да бъде насочен към това, изкуството като изкуство. Дали този момент му се прави графика, след това живопис или скулптура или видео, то важното е да се твори. Много хора мислят, че графиката, нали, изчезна, но не, тя просто еволюира, както всяко едно нещо с времето. Не съм против новите медии. Така че, според мен, колкото може повече да се опитва, почва разнообразно да стане, толкова по-добре, според мен. Това е моето мнение. Така че комбинирането, да речем, ако някои колеги си против дигиталния принт с традиционалния, няма никакво добре. За мен даже още по-добре, това е плюс в цялата тази среда или технология, обърната към. Мисля, че е екстра. Всичко си върви както трябва. Но всеки трябва да си намери пътя. Темата точно това е, както казах, съзнанието, при мен и те всичките неща, които те първа бих, и като темата по цело, дали е
ефекта на плацебо, нали, дали това всичко е реално или не е реално. Точно и тук в графиките е представено това нещо, като моето съзнание е реално или не е реално, това, което съм доживял. Това предстои. Хубаво е да се запазват традициите, много хубаво и да еволюират технологиите, така че интелектуалното смесване на, нали, новите технологии с традициите е винаги плюс. Не знам, това е чувство, което аз и го правя, заставам върху цинковата плоча и почвам, даже някои неща се почвам директно, без да... Ако... нали, без да има предварително, просто вътрешното и така се да създава някои работи, някои си, нали, предварително, все едно скулптура, измисляш го всичкото, как би трябвало, нали, измахаш излишното, нали, както... То всеки един творец има различен път на творение. Песените изложби са един вид самостоятелни изложби в една голяма сбирка от художници. Така че тая е разнообразна от страна на медии, от страна на, нали, подходи. Мисля, че въпреки че сме отделни, има някакъв синтез. Точно това е идеята, нали, плацебо. Се обединява в тези разнообразни изложби, които още по-добре, че има как да кажа, различни. Отивате в едно, в друго, в трето. Това беше голяма изненада за мен. Нямаше... За мен не са изложби с институция. И... Аз съм идвала в Пловдив всяка година, тук при мои родини, специално за есен изложба. И когато ми се обади Галина, първите минути нищо не можех да кажа, не можех да повярвам. Да, за мен е чест. И после разбрах темата. Освен честа и много отговорна задача, защото не, няма как една тема като пласибо да бъде лесно сдъвкана и лесно интерпретирана и ето вижте, това е моята интерпретация. Много сериозно съсредоточаване. И понеже темата е по някакъв начин в перспективата на идеята на моето списание, което правя онлайн и което се казва Perfect Day. И то е рекламните визии, които създавам там, са мои. Те са некомерциални. Мое решението какво да рекламирам. И те, както и аз определям и съдържанието, и рекламите в списанието, тъй като приказката за Малкия принц, аз рисувам със всеки бъл един перфектен ден. Дано изложбата да може да ви убеди, че това е един перфектен ден. Ако стигнете до всички талантливи хора и идеи, които показва списанието и съответно рекламната визия, за мен ще е успех, моят вътрешен успех да участвам в 50-я юбилеен SNS-ово. Ако една реклама, една рекламна визия я популяризира в себе си изкуство, една от посоките на симбиозата реклама и изкуство. Ако една визия на реклама е коментирана като изкуство, то това е
вече другия контекст на тълкуване. Ако моите работи или някои от тях се тълкуват като изкуство, бих била щастлива. Тоест, това е висока оценка на една фотография. Но последните, може би, 80 години или 90, почти век, както съществува фотографията, изкуството е вкарано в контекста на рекламната фотография. И колкото повече коментара имаме на тази тема, толкова по-убедителни ще бъдем, когато говорим рекламната фотография, изкуство ли е или не е изкуство. Мисля, че някои от фотографиите, като например тази, която направих за първата корица на Perfect Day, тя включва нея снимах в къщата на Дейвид Картер. А Дейвид Картер е един от най-големите интериорни дизайнери на Великобритания. И когато влезеш в приказния му свят, в неговия шоу, и тогава му казах: Дейвид, искам да направя един твой портрет на мъжа, който ядеше цветя. Ако там има приказност, ако там има изкуство, добре дошли в моето изкуство, в моят приказен свят. И не мога да кажа, не мога аз да лепня етикет изкуство, но мога таланта на хората, които рекламирам, в моето списание, бих им залепил етикет. Да, тези хора в своята работа създават изкуство. Казвам се Васил Колев и представям два цикъла. Първият, върху който работя от няколко години вече, се казва Проникване на моите къщи. А вторият, от който разработвам отскоро, се казва Проникване крадец на гласове. Като представям графика, първият цикъл е разработен в традиционните графични техники, в орта, кватинта, суха игла. Докато във вторият крадец на гласове съчетавам дигитален печат с класическите графични техники и там изследвам и други пространства и дълбочини. Галина Вардева много добре усетила, тъй като плацебото е вид сугестия и това доста добре кореспондира с моите неща и с двата цикла, тъй като в моите къщи има метафора, това са един вид архитектурни портрети. И то всеки автор прилага по един и друг начин сугестия спрямо публиката. Но в тези архитектурни портрети аз чрез липсата на привидната липса на човешко присъствие, всъщност изследвам следите, които оставят хората. Това са ни мои пространства, които не съществуват рано всъщност. Това е така не че следствие от моят житейски път. Това са много интимни тези неща. За тях трудно се говори, но да, така ми се тече живота на мен, че живях на различни места и това е едно споделяне с хората в края на крещата. Графичното изкуство, за щастие, от една страна е много недостъпно, тъй като хората трудно го разчитат. Масовият зрител не го разбира, трябва да съм по-конкретен, тъй като графиката е многопластова, многослоева и човек, за да влезне
в една графична творба, трябва до някаква степен да е запознат. И не е така лесно достъпна. За човек, за да може да ги разлисти тези пластове, трябва да има познание. А масовия зрители си нямат. Не е така агресивна, както е живописта. Като разбира се, много му уважавам. Но в същото време пък графиката е абсорбира всяка нова технология. И за нас, авторите, това е много полезно, тъй като ни дава различни възможности, хоризонти, които може да обладаваме. И бъдещето е добро на графика. А кога използвате цвят? Ами, използвам се, но аз се стремя, опитвам се с пестеливост да кажа повече неща. Не обичам да са добриви като цяло. Смятам, че човек трябва да може да каже много повече, когато синтезира. Има много занят, наистина, в графиката, но това е един етап просто. Човек, за да се изразява, мога да направя сравнение с поезията. За да може да се изразява свободно, трябва да овладява езика много добре, за да борави с него и да го манипулира, за да си изрази идеята и да го изпълни със съдържание. Занята до някъде. Оттам нататък вече и до изкуството. Ние го пречупваме по някакъв начин и времето и пространството, тъй като графиката е много, тя е триизмерна всъщност. Тя затова е много близка до скулптурата, примерно. Винаги графиката с пластиката са имало добре. Въпреки че на хартия е една плоско всъщност, в нея има много дълбочина. Човек, когато работи върху матрицата, от която се печатва, един график трябва да може да го пречупи това време, тъй като трябва да видиш бъдещето по някакъв начин, това, което ще се случи, а в същото време да успееш да запазиш тази свежест на първоначалния импулс, който те повеба. И това е сложен процес, който, нали, човек му трябва опит и време, за да може да го контролира. И също време да запази свежестта. Васил Маргаритов съм. Участвам тази година в проекта на професор Вардева с заглавия Плацебо. Представям 7 скулптури, които са изработени от стомана. Първо, причината да участвам в случая в този проект е това, което че преди няколко месеца правих една изложба и професор Вардева беше и най-вероятно е видяла нещо, което е свързано с темата, която тя отразява чрез колегите, които участват. Нали? И предполагам, че това е причината да бъда поканен на тази изложба, на тази тема. Четах сутринта статията и тя е на професор Вардева, която беше много силна и аз не бих искал да повтарям работи, които са направени в много мотивирани и много така професионално изградени като текст. Беше невероятен текст. И затова повече се спирам на... Ако говорим за работите, трябва да говорим за нещо, което аз го правя постоянно. Всъщност, това, което работя в моите работи, и надявам се докосва и темата, и съм сигурен, че докосва, поне за няколко пункта от материала, който прочетах, аз работя повече с пространството, което създавам тези работи. И всъщност, така, толкова няколко години се работя върху този проблем да свържа вътрешното и външното пространство. Да го направя, ако мога, органично. Това е един проблем, който е много голям. Той не е нито за една година, нито за един автор, нито за един живот. И надявам се, че така, имаме допирни точки с проблема, който тя споделя пред публиката. Процесът е абсолютно класически, както работим всички керамици, скулптури, хора с формата. Всичките проекти са минали през рисунка, от рисунката преминават в модел, впоследствие се реализира в този материал, в който вие сега виждате пред вас. Това процесът не е... Стоманът? Да. Те са изработени от стомана.
процесът не е нещо, което трябва чак толкова да вълнува публиката. Предполагам, няма да вълнува. За мен е по-важно крайният резултат като въздействие. И стомана, защото при този... Тук избягвам от някаква допълнителна красота, която има в останалите материали. Тъй като аз не я търся. На мен проблема ми е другата, не ми е в външната страна на работите. И това, когато се казвам, спасява от едни такива епидермални красоти, ако мога да се изразя. Винаги много съм ги харесвала синтезър. Това е за било празник, но днес си говорихме с колегите, че почти няма година да съм изпуснал есен изложба. Срещаме се колеги, приятели, много приятно. И така, на добър час пожелавам на всички колеги и участници в... Казвам се Стефан Иванов и съм скулптор. Поканихме да участвам в Галина Ларда, поканихме да участвам в есените изложби и в първия момент, като се сетих за романтичните дворове на Пловдив с цветята, с старите къщи, с всички орнаменти и така нататък, се замислих как моите неща, които ми са в по-различна посока, ще се вържат или как ще контрастират с това пространство. Избрах си специално назата или според мен по-скоро трезора, съкровищницата на Хинляновата къща. Първо защото като от някакво такова място като трезор и съкровищница, това за мен има някаква вътрешна енергия в това пространство. Второ е малко по-изолирано и малко по-затворено пространство. Иначе в изложбата представям 6 обекта, 6 ситуации, също те са възглавени ситуации 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Като мислени са за проекта Плацебо специално, всъщност изходих от там, че според мен все повече живеем, много голяма част от живота ни по-скоро е плацебо, отколкото е реален живот. Може би не си даваме сметка за това. За мен по плацебо начин, да речем, медиите ни представят света и много хора си правят изводи за оттам, често това е манипулирано, за мен плацебо. Плацебо е комерциализирането на обществото и този стремеж за непрекъснато, примерно пазаруване, непрекъснато да имаш абсолютно всичко и това е едно моментно залъгване. Всъщност щастието и смисъл на живота според мен е друго, да все по-малко хора го оценяват. Да, всяка работа има такава заигравка според мен. Има много ирония, но вашата ситуация са иронични. Да, има и ирония. Значи, според мен те съдържат много неща. Всеки намира собствен смисъл. Не съм искал в никакъв случай да са злободневни, да наставляват или да дават някакъв готов отговор на нещата. Има и работи, по които съдържат... Ето, приема работата с чадър, която попада на плаката. В нея има някаква много голяма интимност. Има и някакво въртене в кръг на рибите. Едно такова безкрайно, може би безнадежно въртене в кръг, обаче може да има едно интимно, уютно пространство само за двама, може да бъде прочетено по много начини. Да, не, но не определено не целя да давам някаква критика, по-скоро мои някакви такива бегли наблюдения. Примерно, преди няколко дена с един приятел бяхме в ателието и да си говорим за рибата с тягата, която вече няколко пъти експериментирам с тази тема и си говорихме, че той вижда някакъв по политически смисъл в това. Примерно индивида, обекта, персонажа, който е притиснат от политическа система, от смисъл, историята, че сме 45 години комунистически режим, след това преходът политическия, тотално, може би, сбъркан, в който аз съм израснал и минал целия ми живот. В същото време
тази седмица говорих с една кураторка в Германия, която иска да публикува същата тази подобна работа в едно списание, което е свързано с мореплаване, екология, изкуство и екология, и тя съзрява някакъв еко-момент, в смисъл натиска, който човека оказва върху природата. Имат много прочити. Други хора са ги тълкували като близки до object-oriented ontology, което е една теория, съвсем нова. Всъщност сега ми е интересно да я проучвам, но когато обектите сякаш съществуват сами за себе си, без логиката на човек. В смисъл, някакви себе се случват по собствена логика, самодостатъчни са си. Това е друг прочит на нещата. Скулптор съм, обаче не мисля, че съм класическия представител на скулптура, като артист. Много обичам да експериментирам с границата между дизайна, ready-made обекта и скулптурния обект. Същевременно се поставя с средата, в която го излагам. Ето тук сега две от работите са свързани с по смисъл една риба стегната директно върху парапета, който е на втория етаж. Директно вързан с пространството. По този начин, според мен, не само скулптура, не само рибата и самата стяга, а цялото пространство и архитектурата, която е също и една охранителна камера, която е закачена за стена. Тя също се, според мен, комуникира с цялото пространство. И обичам да се заигравам с тези, да речем, сайт-специфик елементи, от друга страна дизайн, който е изгубил функцията си и представя, нали, вече не е функционален, скулптура, която пък не е съвсем скулптура, пресечена точка между всякакви такива междинни форми на естетика. Казвам се Радоил Серафимов и участвам на националните есенни изложби в Пловдив, Плацебо, с 11 картини, живопис, маслене поле на платно. Картини, че са рисувани през тази и предходните две години, но въпреки, че не са рисувани всички специално за изданието на изложбите, съм ги подбрал така, че да кореспондират по различен начин с темата на самите изложби. Да, има работи, в които човешкото присъствие е така косвено, чрез или архитектурата, или предметите, които са създадени от човека, така че човека присъства чрез тях в тези работи, чрез тези обекти, както в работата в моменти. Ме впечатлих така строителството на едни мостове и на колоните, когато мостът още не беше завършен. И по принцип колоните имат поддържаща функция да носят нещо, но когато горе на тях няма нещо, все още нямат тази своя поддържаща роля, но тях е само морето. И така една препратка имах малко с античните колони, с пирането, което подпиране в исторически план, подпирането като носител на историята, на информацията, на времето. Тази работа, колкото така да звучи малко отнесено, намаш се събудих и в съзнанието ми имаше точно тази идея за един триптих с планетата Земя в по-голям, по-малък и още по-малък размер, както едно отдалечаване от заради смаляването на самия формат, ставаме отдалечаване, смаляване на самата Земя, отдалечаване от земното, от чисто първични изпълнени неща, които ни свързват с Земята, с съществуването въобще. Черно-бялото, нарочно избрах да е черно-бяло работата, черно-бялото е отстраняване от реалната цветност на света, защото всичко така сметка на някакъв цвят, но черно-бялото има отстраняване, както и далечаването също може да се отстраняване от обекта. Може би в съвременното общество
защо хората се отстраняват и отдалечават от по-важни проблеми за съществуването си. Защо сме тук и какъв е смисъл, какъв са целите ни като цивилизация. Също има това нещо във времето, тъй като това е картината на рисувах от снимката на една приятелка, която се е снимала в един парк за спомен. Още при снимането самата снимка била издана в фокус и лицето ѝ не е излязло. Тогава се губи до някъде смисълът от тази фотография. Същевременно направи една препратка с всички фотографии, които си правим, където и да отидем и ги правим, за да помним този момент, когато сме били някъде, но реално го правим, защото времето измива и от самото ни съзнание. Кажа да малко по страни от останалите работи. Много интензивна цветност има в тази работа. Самото изображение всъщност, което ме провокира да я рисувам, там много такъв сблъсък на цветове, на оранжево, на синьо, на бяло, на зелено. И когато започвам да я рисувам, всичко ставаше много конкретно, с ясни граници, до къде е планината, до къде почва небето. И в момента тази прекалена конкретност не ми беше необходима и реших да го замажа, да стане по-меко, така с хомато. Там може би малко имаме прилики с Рихтер, тъй като той също така много го харесваме като художник. Тази работа е кръстих и редакция. От един филм ползвах като вдъхновение. Това е кадър от самия филм. Впечатление червеният матрак в плуващо в това синьо, което потъва винаги синьото облича надолу. И тъй като водата е много чиста, сянката отдолу стои на дъното на басейна и самия матрак се едно чистоеше не си много въздуха, нищо не го задържаше, затова е кръстих и левитация. С това усещане си отделен. Много неща не могат да бъдат. Две пространствени композиции с името Fragile. То не е случайно, е свързано с това, всъщност, което ме вълнува, е именно да смена материала и контекста, в който стоят тези балони и да се получи една игра между контрапункти. Както един балон е той е имагинерен, той е мек, пукаш се, тук е керамичният материал е твърд, чуплив и вечен. И всъщност това сменя начина, по който ние
го мислим балона, но се запазва онази граничност, която има, която мозъка ни довършва с навика, който всички имаме, дори в непознатото, да виждаме познати неща. В смисъл, винаги тук имаме едно напрежение, свързано с усещането за разпад, за това, че ще изчезна, ще се спукат. И тази финна линия на това да съхраним нещо крехко и ефирно, според мен, тя поне мен ме е вълнувала и това съм се опитвала да представя. Това е и връзката, как един символ може да... как се превръща в предмет и съответно ефекта, който би предизвикал в публиката. И може би това е връзката с темата плацебо на есенните салони в тази книга. По принцип, търсенето на познат модел в непознатото е общо като плацебо ефекта. Да, точно, да. И той винаги, поне плацебо ефекта в смисъл всъщността си, винаги е позитивен. Поне аз, доколкото съм се запознала с темата. И в двете композиции използвам шамот с глазура и лустърно покритие. Това са класически техники за работа с керамични материали. Доста често съчетавам и с други материали, но общо взето доста примерено гледам да използвам и то винаги да е подчинено на идеята, тя да е водещото, а не просто самоцел. В случая едната композиция има метал, арматурно желязо. Не случайно съм го избрала в най-грубия му познат вариант, защото тук е контрапункта между острите, агресивно стоящи структури и тази овалност и бляскавост и финес на балона. Тяхната среща би трябвало да е драматична, в случая даже деликатна, почти уютна, но винаги си мислим, че може и друго да се случи. Това е относно избора на материалите. Просто идеята ми беше усещането за ефирност да се запази, но същността да е различна и контекстът да е различен. Също тази игра горе и долу, едно много. Всички тези неща да имат диалог и това да предизвиква мисли, въпроси и емоции. А слънчевата светлина като материал? Слънчевата светлина наистина беше важен фактор, особено за това лустърно покритие, което дава нюанси и отблясъци. И те още по-въздействаща става формата, защото при пообед е толкова силно слънцето, че почти създава ореол от напечената керамика и от лустрото, което има отгоре. И подчертава този ефект на балона. А вие участвате за трети път? Да. В годините първото ми участие беше веднага след като завърших академията 95-та година. Тогава куратор беше Борис Данилов. След това мисля, че 2003-та с Пламена Рачева в есенните изложби. Те бяха на тема Тайната вечеря. И сега с професор Галина Лардена в плацебо. И винаги е било голямо щастие за мен да правя, да съм част от есенните изложби, защото аз съм от Пловдив и те винаги са били празник през септември месец. Винаги са се възприемали с любопитство и са били нещо, което просто кара хората да дойдат до Стария град и превръща се наистина в един хубав празник. Място, на което се срещат хората, виждат много автори, защото на практика ние всички правим като една мини-самостоятелна изложба. Това не е просто една работа. И това е по-интересното. Когато ти видиш един автор в по-голяма цялост в това, което представя, това, което в момента го вълнува и работи. И ги намирам за много ценни. И много ми се ще тази възможност да продължи. Естествено в този кураторски план, който това е отговорността, с която се застава и се създава всяка година една идея.